точно мен от всички майки ти избра. И еднаква е с тебе моята душа. Ти си моя дар от Бога, да те пази, аз го моля. Всеки ден за те благодаря. Вече знам, това е любовта. Там под сърцето ми е, сърцето твое, всичко ти значиш за мен. Детенце мое, обичам те още преди да те познавам, моя сбъдната мечта. Там под сърцето ми е, сърцето твое, всичко ти значиш за мен. Детенце мое, обичам те още преди да те познавам, моя сбъдната мечта. Диди! Ама ти си луда, Диди.
Gdje ostaje? Ето и бабата и менячката.
Бабо, не, стига да не те бия, бе, малка. Нищо не направи курата. Теди Мишко, и аз се изберах мишки. Айде, Никой музика не пуска, бе. абе, нема ли музика? Много щастие, песни. Минавайте на там. Пети сега така правим, да не плаче като порасне, Пети. И бебето се порасне така. Нали ми каза, Като майка, Алекс. е така се едно облечена, Пети. Да не каже, че Диди Ще има каже, малко. Диди има широка, тя детето няма. ми няма. Не, абе, нека до голяма да види, че си То не има. я облече поне. Не, топло е много. Много е жега. Айде, готово, Пети. Айде, Айде, иска да цока детето ми. Айде да ми е живи и здраво детето. Дарявайте кой какво има Така. и навън да чист, да почваме шас и мама. А? Така. Да ти кажем една хубава новина. Слушам. Заключих колата. Сега му е. Ай, а как ще вземем сега? Нема батерия, нема Заради нищо. нетако телефон. Айде сега. Не може да вземе нищо. Количката вътре. Нали ми каза да напуснем колата? Айде слиза малко, почини си малко. Давай бомбоната. Алче. Айде. Ето вика. Не можем по време на видеото ти. Леле, Диана. Теди, бегайте оттам, бе, леле, че не може да снимаме. Айде, пожалуйам ти да ти даде Господи такова същото. По същия брат. Айде, меценки. Вземи я, че върху нея. Вземи я. Здраво, бебенцето. Да радва много мама и тати. Чакай, мамо, да сложим на бебето. Я, пази се, тластушо. Я вземи. Алекс, слезни, мамо, долу. Слезни да сложим на бебето. Слезни, мамо, да вземем на бебето. Тук. Ай, така. Мамо, кой първи ще се снима? Не знам, седи тук, ти вече се снима. Полове. Ами още? Стига толкова. Ама аз искам още. Не може вече. Моля ти се. Утре ще снимаш. Моля ти се, само е много готово. Моля ти се, И това на моята мама. моля ти се. Леле, майко, това дете ме побъркава. Айде, моля. Може? Искам да се пускам една снимка с нея. Направо тия деца поудеха, брат. Кой си Ай. да те стресна? Айде. Дигни тази вода оттам, дигни. Айде, крайче. Може ли да къпеме детето? Аз ще се опитам. Не бе, моли бе. Айде. Няма да пием. Ваня, аз ще Чакай. Айде бе, Гери бе. Мани, айде, Не влизай. мога да влезна от мене, виждаш ли? Виж как събира пътеката вътре. Виж колко си отвратителна, бе, дедо. Откъде е тази вода? Не знам. Разлява е. Какво гръмнахте сега?
Обратно обърни. Чакай, че не мога да такова. Готово. Айде. Да ми е здрава като стотинките. Те така. Плювайте, така. Чакай, Диана, моля ти се. Две секунди. Ще се снимаш. Айде, видео. Ти така, че отдолу му да всичко цъкам носа. Сега аз ли съм? Айде влезе, стотинки имаш ли? Само стотинки. Дай парите вътре, отдай ми чантата. Нема ли кой да снима? Къде отиде тако? Нали трябваше да... Айде, нищо, стой, свалям. Ето той сега ще дойде. Да аз да снимам. Покажи ми. Трябва си той да дойде. По-разляха тук долу, бе. Нищо, нема нищо. Айде, сета. Вода може, нещо. Деца. Какво могат да разлеят? Право, не знам, човек. Нема нищо. Много обърканици. Пак е нещо. Защото никой не слушат. Право глава. Е тук до бебето, чучка. Чучка тук до бебето. Така. Браво, чучка да се Ето ги има, ето ги. Чакай да дадем един бомбон, че съм гладен. Да ми жива и здрава внучката. Господ здраве да ви дава и с гордост да носи името ти. И аз да влизам. Давай, има пица. Айде, да ви е жива и здрава. Ето стотинки да има тук. 50-60 стотинки за една биба. Заповядайте. Не искам, мамо, мани. Не искам. Един матрак за количката. Да. Слагай там на дрежките, там отстрани, там да не пречи. Не, Отгоре, отгоре слагайте. Ето. Две костюмчета. Снимам те, тати. Така. И една количка. Ето количката със здраве да се носи. Да си я може да се вози в нея. Чакай да носи. И да е здраво като стотинче. Да не трябва чак толкова много тази количка, да тича, да се вози, да играе. Тук сега искам да снимаш. Ще трябва да покажем на баба и прабаба й. Прабаба и Васка не е могла да дойде, ама и праща 200 лева да си купи нещо. Дай. Дигни малко в горничката, да не падне в нея. Ето и 400 лева от нас. Айде да сте живи и здрави и много късмет, щастие, любов. Да имат децата. Да имат децата ни, да се Децата, внуците. радват. Моля да цункам каченцето. Цунка и краченцата, Ох, бе. елей. Ядеш къс. Сега си малка, па ще пораснеш, голема, па и ти ще ме ядосаш като тета, кажете преди. Е, това моето слънчице. На тебе, дедо, ме сме ти дали нищо да ти ябичка. Ето на моето дете. Ето, на ти. Ето, на. Дедо, не му пари. Ето това за тебе, дедо, че не сме ти вземали нищо, дедо. А трябваше, виж, забрави сме ти. Не е верно, нищо не сме направили. Забравихме те Парички сме й финанси. дали. Ето, мама ще води да си купиш. Мама ще води. Мама ще води да ти купи. Ох, не, колко злато. Дай да цункам ти тебе, баба. Дай ми Нема, дедо, и за тебе само, дедо, и за тебе. пицанка. Нема, дедо, сега за бебето, после за Да, тебе. жива и Те здрава, така, един ма. път за бебето, един път за тебе, дедо. Ми И дай, готово. да ще ми точно. Може, дедо, дай на бебето Давай, парички, баба, дедо. леко, леко, баба. Леко. Леко главичката, баба. Баба и не е могла да дойде, ма е пратила парички да й купи. Чисто много Ферари има. Тия парички не са много чисти. Като ги пипа всеки един. Давай, айде, че имаме много. Айде да стигаме на... Сега да не го стрескате, бе. Диана, махни се, моля те, мамо.
Чакай да се събудя. Кидо, искате ли да си играем? Айде да си играем. Не, тук не може да се играе, сега затварям вратата и повече няма да влизаш. Може да се айде. Тук да си играем. Хайдете, аз ги свалям те пак. Хайде, добре, ти си седи. Кидо, ела. Ела да си играем. Айде, Киро. Ела да видиш. Мания, тя седи тук при бебето. Много е малка, да. Абе, ще събуди детето, бе. Не, Диана, маля с тия мръсни ръце направи. Али, да. Съсипай ми Е, Дари, да пиеш бебето, Дари. Айде, ти още.
Ето защо да...
Dida škola, sviđa me znam. Dida škola. A Juri, to ne ste mi to ne Za Rasko, za Dubo, za Šerpo, za Zvezavo. Za grupa Keš, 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 za grupa Keš, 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 super, za grupa Keš, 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 Keš,
се. Какво да правим, наказали са, бе? Сложи стойка, бе. Сложи стойка. Сега цял ден ще снимаш? Не, тако, аз малко. Ще снимам докато ми се снима, после няма да снимам. Айде, стико, За твой ден на здраве давам, от сърце ти пожелавам много здраве и истинска любов.
te quiero, volvimos ni para te amo. Me saquera bate na rumina me, ne palen manza koshela me. Chiquita yarla me katar pina, anda kopar la pia kashona. Que se tine pe parte pene, aç grebo tamba mama. Открийте идеалния хотел за вас в приложението на booking.com. Bravo za gostito Samoko! Ajde, Dubija! Bravo! Antipari Francia, заредете лока, лока! Добивам ти камбато, също кателието, манекека, почукава да. Паручая почуше, нека са вечинем, било тупаваре. Добивам ти камбато, също кателието, манекека, почукава да. Отдова пристига много пари за всички негови приятели, за цялата му рода. Шайлито те папирени са визия. Vamos
ti, peguei na frente meu mówiło tu papare. Carucia ja poczucie i kacany ci meu mówiło tu papare. Sabuzi szpica jest specjalną. Ja tylko tu, szuka ryby ja tu, matykieka, uczuka. Carucia ja poczucie i kacany ci meu mówiło tu papare. Ano! Oh, loca, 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 loca. Oh, loca. Cari
още от малко знаех, че си велика жена. Блокирах много чувства в тази игра. Всеки казва да спра, но не знаят, че ти мой си. Но в Инстаграма твои снимки следя. Всяка песен за нас ми напомня сега. Нека си говорят, но след теб всичко се обърна и наивна да ми казват не, няма да си тръгна. Нека си говорят само ти, правиш ме принцеса и ме вкарам в зоната любов. 100 на 100. Индианецо, какво ти каза свещената зурна? Моята свещена зурна на моите прадеди ми каза, че Саддам Хюсейн изгледа. Muito bonita, hein? Muito bonita, hein?
Едно питам. Не трябва на камера.